السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Миналото хутбе на Хазрат Муслим Ауд, втория халиф, за него съм обяснил, че неговите хутбе какви са били. И на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям, нашия святия пророк и неговия начин на живота и неговите последователи, примери на техния живот. И съм обяснил за истината. Много подробно съм обяснил, че какви важни, как са били нивото, ранг на Хазрат Мухаммад саллаллаху и на неговите последователи, как са спазвали истината и са говорили истината. И след това последователите също как са последили неговия живот и как са държили за истината и как са постигнали на високо ниво за истината. Това е било един пример, но истината това е, че всека добрина, която Аллах Таала е казал за нас, че ние да вършиме и постигнане на всеко добро и на всека една лоша грех да спираме, даже да мразаме, да отвръщаваме от всекакъв грех. И това тогава ние ще бъдем истински мусулмани. Тогава ние ще имаме, тогава ще бъдем истински ахмедици, истински от джамата на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, когато ние ще вършиме добри дела и добри дела ще вършиме и ще постигнем на високо ниво. И тези дела, които Аллах Таала ни е дали заповед, че тези дела ние да вършиме и да отвръщаваме от лошите, от греховете, значи един справеден човек да бъде такъв, който да търси добри дела, че как да върши всеко добро дело и да търси и да отбяга лошите дела от греховете, за да бъде чиста връзка с Аллах Таала. Не е това, че да бъде между греховете и между добрините и да казва, че аз съм ахмедиец. Също съм казал на миналото хутбе, че като вярата при нас има много силни доказателства
Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам на нас ни е училе за доказателства за ислама, че ислам е съвършена религия и доказателства за Ахмадия джамаат. И това винаги винаги ние побеждаваме враговете и затваряме техния уста, омраз. Ако някой е натлив или горделив или такъв, той няма да приеме и признае тези доказателства, но тези дела няма отговор на нашите врагове, нашите противници и затова отдалечават от нас, отбягват от нас, че да не правят дискусия с нас, да не оспорват с нас или да не. И нашия Хаварул Мубашир, арабския програма, който има, много хора са казали, че джамаат Ахмадия има много силни доказателства за ислама, за джамаат Ахмадия, че исламска религия е над всичките религии, истински доказателства, така също и за джамаата също има, за джамаат Ахмадия при нас има безброй доказателства, многократни доказателства, но така също от мусулманите, които обвиняват, на техните отговори също имаме и много силни доказателства. Ако враговете да не бъдат инатливи и да не обикалят и да не отбягват от истината, и на Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам учението ако да не гледате, тогава ако да гледат, тогава те сами ще казват, но тези ходжи, тези учените хора, заради своя пост или известността, който има, те лъжат и измамат на народа, на обикновен народ, когато няма никакво доказателство, тогава те срещу Хазрат Масих Мауд алейхиссалам различни вулгарни думи казват и обидни думи казват и обвиняват на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам на различни начини. И докато има въпрос за доказателства, винаги сме над всеки противник и всеки противник на джамаат Ахмадия и на ислама. Ние имаме много силни доказателства за всеки един и ние четеме на книгите на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, на обещания Месия, опитваме да разбереме каквото той е оставил за нас скровище. Никой не може да държи пред неговите знания, защото той е претендирал, че ако моите книги да четете, тогава никой не може да седи пред вас. Но когато ние гледаме за тази важна точка, че когато Хазрат Масих Мауд алейхиссалам ни е казале и искале, че да имаме чиста промяна, пълна промяна в себе си, и когато гледаме състоянието на себе си, тогава имаме голяма тъга. Тогава въпрос идва, че нема от нас всеки един в обществото се воюва, във всеки един болест, който има в обществото. Нема всеки един се спасява от всекакви лоши дела или греховете. Нема от нас всеки един, който има промяна, че всеки един от другите да гледат и казват, че той е съвсем различен човек или действа на нас също околна среда. И ние забравяме нашия религия и нашите традиции, исламски традиции. Нема от нас всеки един опитвали с пълен опит, че опитвали, както Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам ни училе, както неговото учение че ние да възпитаваме на себе си или да, който изисква от нас неговото учение и пита от нас, че дали ние държиме истината винаги, че лъжа, измама даже да не докосне на нас, да не бъде близо до нас. Нема, ние имаме светския живот също и ние също гледаме отвъдния живот също в тази живот. Наистина, дали ние наистина, нашия религия е над всичките неща, над света? Нема. Ние от всяка един грех и грешка
с много внимание опитваме да бъдем спасени. Нема ние дали спасяваме на себе си, че да не отнемаме някои права. Нема ние 5 пъти на ден молитва праваме или не. Нема ние винаги праваме молитва на ум и винаги ние с скромността поменаваме на името на Аллах. Нема ние такъв лош приятел, който действа на нас лош начин, ние оставаме на него и разделяме от него. Нема ние служиме на родителите и обичаме на тях и уважаваме на тях и на всеко нещо изпълняваме на техното, освен това, че те да ви отказват от вашата религия. Нема ние сме добри към своята съпруга и дали сме мили с нейните роднини, близки и родители. Нема ние на добри сме към добри отношения имаме ли с кумшите и на тях техните права ние грижиме ли. Нема ние нашия виновник, който е, на него прощаваме неговата вина. Нема нашите сърца причистени са с всекакви омрази, гняв и завист. Нема всеки мъж, съпруг и съпруга грижаме за права между си. Нема ние изпълняваме ли условията на беят и обещанието на беят. Грижиме ли всеки ден и гледаме какво сме обещали? Дали ние нашите събрание обвиняваме ли другите или клюки праваме? Или сме хвърлили от тази лош порок от нас? Дали нашите повече събрание и иджлас са заради Аллах Таала и заради неговия пратеник и поменаваме Аллах и ако е отговор не, всички горе поменати неща, тогава ние сме далече от учението на Хазрат Масия Мауд алейхи салам. Тогава ние трябва да мислиме и да тъгуваме за нашето състояние. Ако е да отговор, тогава ние сме късметли, че който отговор получава да, ние на нашия състояние ние одобряваме и нашия бед, обещание ние сме грижили. Но ако истинска погледка да праваме, тогава отговор това има, че често някога действа на нас околна среда и ние от някои неща или някои неща забравяме и постоянно влизат грешките на околна среда или обществото и често ние сме без сила пред техните такива традиции, без съмнение. Да, наистина 99.9 от нас казва, че ние изпълняваме това всичко и никой не е на нас от нашия религия, никой не може да отклони на нас. Но ние винаги трябва да помниме това, че нашите, които грешки има, когато нападение има от обществото, тогава нашия вяра също се тресе от това. Дявол бавно напажда и обществото бавно напажда и бавно и тогава една крачка се човек дига напред и удалечава от хилафът също и от джамата също. И затова ние може това да знаеме, че една слабост от една слабост се ражда друга слабост и накрая тези слабости ще бъдат повече и ние знаеме, че красота на джамата Ахмадия и красота на джамата Ахмадия е свързано с хилафът и това е нашия вярата и това е нашите дела също. Затова винаги трябва да гледате, че каквото халиф ви казва, какво ви посочва за вашите слабости и за вашия възпитание,
постоянно ви съветва и затова преди някой Ахмади да бъде далече от религия и да няма шанс, че да върне обратно, да правите астагфар и да търсите вашите слабости. И тези слабости да махнете от себе си, да опитвате и да помнете милостите на Аллах Таала, които Аллах Таала ви е дарили своите милости. За който моето пътешествие, което е било в Индонезия, някои чужди хора съм срещнал, които има важни хора. В Сингапур също те са дошли гости. И както аз съм обяснил на вас моето пътешествие и случките, че често хора са казали от тях, че нашите ходжи, Джамате Ахмадия имама, нашите ходжи трябва да слушаш хутбета на Джамате Ахмадия халиф, на Джамате Ахмадия имама. На техния един въпрос аз съм това казал, че днес на света, на земята, Джамате Ахмадия една единствена джамат има, която на държавни или местни, даже в цял свят се познава един единствен джамат, който са единни и има една система и един халиф има и един имам има, те зад него върват и света всекакъв народ и от всяка държава човек има в тази джамат, но те са единни, няма разлика. Това е много голямо доказателство за Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Думите на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям и предсказанието, че мусулмански народ ще бъде един джамат и техния ще бъде един имам, който ще върват на истинска посока. И това е доказателство, че Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям истинската слуга Хазрат Масия Мауд алейхиссалату ва салам, когато това слушат и мълчат другите хора, другите мусулмани, но тази доказателство винаги да бъде силна. От нас всеки един трябва да грижи, да оглежда на себе си, че какви дела върши, защото в тази време дявол е още по-силен от преди. Сега каквото страх има, това е в обществото, което лоши дела има, грехове има и това без ограничение грехове, които са и наказание, това е, че това всичките грехове и грешни неща има защита от името на свобода. Преди време греховете са били по-малко, значи в селото има който грех, това е в селото, или който град има, в града има, или в държавата има, или най-вече кумшите, които са, те може да бъдат обиколени, но днес заради телевизия, заради интернет и заради различни медии, на всеки един грех и личен или местен е станало световен грех. Чрез интернета хиляди километър далече хора правят връзка и безсрамни неща вършат. Младите деца, младите момчета опеленяват младите момичета. Те къде да бъдат религиозни, те стават много далече от религия. Аз скоро съм разбрал нещо, че в Пакистан и някои около Пакистан има някои държави. Техните новини какви са, че момичета казват, че ще омъжа с теб, измамат и после на тех правят като проститутки и продават на тях. И това е група, световна група, който върши тези неща и наистина това е страшно състояние. Настрахва се човек от това, когато се слуша. И така също на младите момчета не само вършат грехове, даже те отдалечават от религията. И където тази молитва има, че Аллах Таала на всеки Ахмади
да спаси всеки Ахмади. И там всеки Ахмади също трябва да търси помощта от Аллах Тала и трябва да моли, че Аллах Тала също да моли и също да прави джихад срещу тези пороци. И не е забранено, че човек да използва технология и напредък от света, но един ахмедиец трябва да помни, че той трябва да получи полза от тези улеснения, но той трябва да знае, че той е помощник на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и помощник на религия. Не е обратното, че да бъде помощта на безсрамието и да бъде удалечен от религия. Значи на всеки ахмедиец трябва да помни и трябва да мисли, средоточи, че нашите голями също трябва да дадат своето пример, за да нашите поколения трябва да бъдат спасени от нападението на света, от тези грехове, и нашите младежи също трябва да търсят помощта от Аллах Тала и да опитват, че да спасат на себе си от нападението на света и от дявола. Тези нападения са, човек даже не разбира, че кога е вече когато е вече в капана. Нашите младежи и нашите слаби хора, които са слаби в религия, и на тях вече почва да влиза, както аз съм казал, че халифите на Ахмадия джамаат постоянно ви съветват, че и винаги са съветвали, че да оправяте вашето лично състояние, и аз също чрез моето хутбета опитвам да ви съветвам, че вие да бъдете спасени. И от светлина от тези съвети, нашите организации, подорганизации, система на джамата също прави различни предавания, за да да постигнем на всекакъв народ от джамата Ахмадия, всеки човек, мъж и жена. Опитваме всеки да бъде спасен от нападението на дявола, но всеки един от нас, ако сам да грижи за себе си, сам да спаси на себе си от враговете на ислама и да стане сам. И не само той да стане пред враговете, даже той също да реши и да обещава, че аз ще променя враговете и на тях също ще спаса. И да постигне на този цел, той трябва да има силна връзка с Аллах Тала, и той трябва да тогава не само, че ние ще разрушиме нападението на враговете, даже на техното спасение, тех ще възпитаваме и техното спасение ще даваме гаранция. И това раздор, който има от дявол и от враговете на ислама, който напажда и който иска да унищожава нашите поколения, ние ще спасиме. Ще спасиме нашето новото поколение. Ние ще бъдем спасители на нашите поколения и тази светлина ще дадем от един на друг. И това постоянно ще има светлина, и тогава, когато ние на себе си ще възпитаваме, пред нас ще бъдат не една врата, много врати отворени за проповед. В всяка държава и във всяко място в името на Аллах Тала ще разпространиме. Чрез наша лична промяна ние трябва да помниме, че ние никога не трябва да затваряме очи от истината, защото народи, които напредват, те възпитават на света и те възпитават на народите, и те винаги наблюдават своите слабости. Ако затварят очите, тогава, ако ние казваме, че всичко е добре, всичко е нормално, тогава това ще пречи на нашия напредък и нашия успеха. Значи ние всекакъв начин трябва да гледаме на нашите слабости. Ние не трябва да радваме за това, че 50% хора са вече праведни или са силни, или ако ние искаме да промениме на света и да спасиме света, тогава 100% ние трябва да праваме промяна
И аз също искам да ви казвам това, че ако ние 100% да успеем, че да възпитаваме, тогава нашите интриги, нашите войни и обвинения и дела срещу един на друг и алчност за богатството, зависта, телевизия и други, които средства има, безсрамни неща, които се гледа, уважение към един на друго се намалява, един на друго да напаждат. Тези всички лоши пороци ще свършват. Обичта и братство така ще бъде в света, когато 100% ще бъдат възпитани. Тогава света ще гледа. Тези лоши пороци често ние гледаме в джамата също и често хора писат на мен писма. Затова аз говоря, че ние когато ще разбереме нашия отговорността и промяна в себе си, тогава ние ще служиме добър начин с добър начин на джамата. Да, някой може да казва, че да, ние чувстваме, когато служиме на джамата Ахмадия, тогава това е милостта на Аллах Таала върху нас. Но пред мене има и такива дела идват, че да се разбера, че в хора, които има пост, те не са търпеливи и те няма контрол върху своите нерви. Ако някой малко нещо е говориле, тогава веднага избухват и обиждат и говорят лоши неща. А своето уважение е най-напред и обиждат на друг човек. И такъв човек, ако мисли, че аз служам на джамат заради това, че това е милостта на Аллах Таала, въобще той е грешка е. Да не гледа уважението на своето, да гледа уважение на религията и да бъде скромен. И да, ако тънко наблюдаваме всичко, тогава ще разберете това, че Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казали, че бъдете по-ниски от всяко един. Това няма всекъде в джамата Ахмадия. Някъде има надменността, гордостта и над. Некакъв начин се излиза, че човек е горделив и надлив. И Аллах Таала е казали на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, че твоето скромността аз съм харесал. Ние даваме това пример често, че ние сме правили бед на него, на когото Аллах Таала е казали, че ти си скромен човек и твоето скромността аз съм харесал. Но напред ние не гледаме това, че той е казали също на своите последователи, че бъдете скромни. И ако имате връзка с мен, Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казал, тогава вие да бъдете скромни. Да не бъдете избухливи и надливи и горделиви. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казали, че аз съм дошъл да подновявам учението на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Затова Аллах ми е изпратил. И Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям живота и пример е пред нас за това, че неговите слуги, роби са казали, че той никога не говорили лоши и строги думи със своя роб също. И когато от Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям страхопочитание един човек е почнал да търпее, че той е пророк на Аллах. И той Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, вижте какво е казал, че аз не съм някакъв жесток цар и аз съм синът на една жена, която е жала сухо месо. Толкова скромността е казали. То всеки един човек, който има пост, той трябва да бъде скромен и той трябва да полага тези неща в своето живота и да бъде неговия навик, това скромността. И ако имате някакъв пост, ако имате шанс да служите на религия, тогава винаги да помните тези думи на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, че аз бях без помощта и неизвестен. И когато гледате, че без помощта неизвестен и когато имате скромността, тогава вие може да служите добър начин джамата на религия. И ако имате обратното, че гордостта има и искате да бъдете известни, командвате или такива неща, ако няма това, тогава ние може да казваме от уста, че ние сме
ние сме вярващи или ние вярваме на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, но истинския начин от нашите дела. Ние подиграваме с бед, ние подиграваме с религията. Някои врагове, техната враждебността не ни дава загуба. Даже самия нашия инат и гордостта ни унищожава и подиграва с нас. И тогава с нас ще бъде наказанието на Аллах. От нас всеки един, който Аллах Таала дале поста, той трябва да грижи за себе си. И всеки един Ахмади трябва да грижи за себе си, защото бед обещанието не само езика и не само с думите, че ние Ахмадици сме, докато вашите дела няма да показват, че вие сте вярващи. Ние, ако това казваме, че Хазрат Иса алейхиссалам е починале, Исус Христос е починале, никой човек не е това, който не плючи вкуса на смъртта. Ако ние това казваме, че всеки ще вкуси смъртта, ако ние това вярваме, че ние сме слугите на Хазрат Мухаммад саллалаху и Аллах може да изпраща от слугата на Хазрат Мухаммад саллалаху като пророк, той може да говори с Аллах Таала. И наистина Аллах Таала всичките сили, както бяха преди, така и също всичките сили Аллах Таала притежава. Същия начин ние вярваме, че Хазрат Масия Мауд алейхиссалам истинска слуга и от неговия народ и следи на неговите качества и пример и дошъл от Аллах Таала, изпратили Аллах Таала на него като пророк, но няма нов шариат с него и ние вярваме на него. И тогава също ние това вярваме, че Коран, велика свършена книга, е последния шариат, който е от 14 века, е същия начин, както Аллах Таала е създале, защото Аллах самия е грижиле. Тя ще грижа за Корана и никой не може друг шариат няма в своето истинско състояние. И ние също казваме на света, че колко искате да дигнете шум, Коран не е на същото състояние. Няколко века преди е писано. Може колко шум искате, ние доказваме, че вие сте грешка. В грешка да не е също Коран е в същото състояние. Противниците има различни предавания, искат да опитват да казват на света, че Коран е промена. Ние казваме, наузубилла, казва, че Коран не е от Хазрат Мухаммад саллалаху 500-600 години преди е писано. Днес Джамат Ахмадия предизвиква на света и дава доказателства, че Коран е същия книга, който е било от Аллах Таала. И ние сме правили предаване от телевизия също. Ние, които сме викнали на тях, той нашия враг е отказал да идва на телевизия. Аз искам това да ви казвам, че ние това вярваме, че Хазрат Иса алейхиссалам е починал. Ние това вярваме, че Исус Христос е починал. Ние това вярваме, че второто пришествие на Исус Христос е чрез Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, чрез обещания Месия. Ние това вярваме, че последния шариат, който Аллах Таала даде на Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям до днес е същото състояние, както Аллах Таала е даде на него. Нема това всички вярващите неща и вярата дали ни ще помогне да преуспеем? Отговор е това, че не. Защото ако Хазрат Иса алейхиссалам, ние може да доказваме, че Хазрат Иса алейхиссалам е починал. Ние може да доказваме, че второто пришествие на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, чрез Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е дошло, който е истинска слуга на Хазрат Мухаммад саллалаху и от неговия народ е. Когато ние ще доказваме, че от сура Джума последния в един стих, ако ние няма да правим промяна в нас, тогава ние не сме слугите на Хазрат Мухаммад саллалаху, ние не можем да помогнем на ислама нищо. И когато ние това казваме, че Хазрат Мирза Гулам Ахмад Кадияни алейхиссалату вассалам е същия обещания Махди и Месия, който Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям ни е дали блага вест. Хазрат Масия Мауд алейхиссалату вассалам Аллах е говориле и негови учение, тогава ние трябва да полагаме върху вас, върху себе си.
И ако не полагаме неговото учение върху своя себе си, тогава това са празни думи. Тогава ние може това да казваме, че Коран Карим е същата книга, която е било началото и до днес, но ние не изпълняваме закона на Коран Карим. Тогава ние само защитаваме Коран, ако това няма да има никаква полза, че да казваме това е истинска книга, това е последния шариат. Тогава ще има, тогава може да защитаваме Коран Карим, когато на себе си ние върху себе си ние да изпълняваме заповедите на Корана и да показваме чрез нашите дела и когато да разбереме отговорността, това, което Коран ни е дале, нашите собствения характер ние трябва да промениме. Това е много голяма отговорността от нас. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам едно място е казале, помнете това. Не само думите, не само езика, приказки, докато дела няма да променят. Ако само думи има, тогава въобще няма никакво значение. А след това е казале, че вашите вяра трябва да мерете, вашите дела трябва да мерете. Защото делата са красота на вярата. Ако дела няма, тогава вяра не е красиво. А един красив човек, ако малко бижута да слагате или лек грим да слагате, той още по-красив става. Така също един праведен човек, неговите дела на него още по-украсяват. Ако той има лоши дела и е красиво лице, тогава нищо не е. Защото когато той върши добри дела, тогава има вкус в него и тогава той отвори очите, духовно око се отвори и той така намаз прави и че цялото интерес има в намаз и той от лошите събрания удалечава, където хора говорят лошо или правят лошо, той отвръщава от това нещо. Той е в сърцето да има тръпка заради величието на Аллах Таала и обичта на Аллах Таала. И той Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям казале, когато попитали са хората, че за сура Худ, Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям казале, много голяма отговорността има, че трябва да изпълнявам всичките заповеди на Аллах Таала, докато има въпрос за себе си. Възможно е, че човек може да прави, но на хората така да прави, това не е лесно. Затова Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, величието на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям и святост на него личи. Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям как е изпълниле последователи, той е подготвиле последователи да бъде един чист и свят джамат. И че Аллах Таала е казале на тях, че те са един избран народ, който ще възпитават на други народи. И те са чули думата, че Аллах Таала е доволен от тях. И никой не е дошъл, никой не останале неговия враг в Медина и в Мека, че друг пророк няма такъв случка и за това личи от Аллах Таала мисия на Аллах Таала, че не само от думи да има, даже не само да бъде измама и приказки или думите, даже трябва да има разлика, че добри дела също трябва да вършат и те да действат на други хора. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казале, покажете вашия характер и вашите дела и да има това блясък в тях, че всеки един да обръща към вас. И той е казале, че вие да показвате вашия добър пример и да има блясък, че всеки да приеме на вас и всеки да обръща към вас. Нема някой човек харесва ли такова нещо? Когато има мръсни дрехи или с петна, той може да харесва. Така също, докато вашия характер всичко да бъде чистено и блясък няма, всеки човек харесва хубави, прекрасни, чисти неща. И така също вашите дела, ако няма да бъдат на чисти и прекрасни и блестящи, Аллах Таала не харесва. Аллах Таала да даде на нас възможност да вършиме добри дела.
Daima me това чиста, свята промяна, на който блясък света трябва да обърне към нас и така да отварят пред нас врати за проповедта. И ние на Хазрат Масия Мауд алейхи салам, мисията на Хазрат Масия Мауд алейхи салам да изпълниме. Амин, сумма амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر